Ваши превъзходителства, уважаема госпожо Йовева, скъпи дами и господа, уважаеми приятели на Културния институт. Аз имам подготвена реч, но ако ми позволите, не само като израз на уважение към института, но и като към скъп колега и добър приятел, госпожа Йовева, ще си позволя да кажа няколко неща, които са продиктувани от собственото ми усещане за това какво е мястото на културната дипломация и на Културния институт към външния министър в съвременния контекст на дипломатическите отношения. Преди 20 години, когато създава Културния институт, по силата на едно свое вдъхновение, господин Паси, когато видях някъде, но в момента изгубих поглед, бих го помолил да вземе по-челна позиция, защото това е и негов празник, заедно с академик Светлин Русев, заедно с белгийския меценат Хуго Ботен, дават началото наистина на една много, наричаме я мека сила, но всъщност с огромно влияние и разпростираща това, което България притежава в изключително изобилие. А именно културно-историческото си наследство, преведено на езика на външната политика. Тази дълбока, многовековна традиция, онова, с което всички ние като българи се гордеем, онова, което цялата ни дипломатическа служба, благодарение на своя професионализъм, всеотдайност и непоплатимост в защитата на българските национални интереси, довежда до знанието на международната общност. Изключително горд и щастлив съм за това, че аз имам възможността в вече 2 качества да работя с Културния институт, именно когато бях негов ресорен заместник-министър в третото правителство на господин Борисов 2017-2021 година, сега като министър на външните работи в кабинета на премиера Желязков, и да се убедя с очите си в често не леката, но много сърцата работа на колегите от Културния институт. Тези, които неуморно, всеки ден, във всяко свое задължение, намират смисъл на това да предават посланията на България по най-силния, най-въздействащия, най-достигащия не просто до разум, но до сърцата, до емоциите на тези хора, с които разговарят и с които работят. И тук не говоря само за изложбите, не говоря само за прекрасните културни събития и мероприятия, които организира екипа на госпожа Йовева и тя самата, но за начина, по който успяват на един достъпен за всеки човек език да преведат посланията на българската дипломация. А това, уверявам ви, е изключително изкуство. Изкуство, което е не просто част от културния наратив на нашата страна, но такова, което извира от дълбочината на нашето усещане за това какво е България и какво е способна тя на международната сцена. Пожелавам ви дързост, пожелавам ви вдъхновение, пожелавам ви с лекота да преодолявате множеството препятствия, пред които се изправяте. В днешния много предизвикателен и сложен свят те са в изобилие, но вие се справяте с това с един особен финес, с една особена емоция да пробиете тези стени, които в политиката понякога се оказват твърди, оказват се не до там лесни за стопяване, но пък на езика на културата, на езика на това, което България вече толкова хилядолетия успява да устои в контекста на Европа. Говорихте преди малко за нашите приоритети в рамките на интеграцията ни. Надявам се, че този процес най-накрая ще намери своето благоприятно разрешаване в края на 2025 година, но наистина нека да го направим с гордост, с удоволствие и с това, което ни прави в крайна сметка българи. Толерантни, разбиращи, разумни дипломати по природа. Благодаря ви, госпожо Йовева, още веднъж за поканата. Честита 20-та годишнина на Културния институт, но и на всички, които го вдъхновихте и които го направихте това, което е той днес. Благодаря. Уважаеми господин министър, уважаеми колеги и ваши превъзходителства,
скъпи гости на нашето тържество, което сме посветили за отбелязване на нашата 20-та годишнина. След тези откровени думи и признания за ролята на института, за неговото израстване, за изграждането на мрежи от контакти, които господин Георгиев сподели, е трудно да се продължи. Позволете ми да изкажа благодарност на всички, които досега са подкрепяли изграждането на институцията ни като такава, на всички досегашни министри на външните работи, на хората, които са работили в института и които днес са част и от екипа ми. Защото нашата задача не е лека. Всеки ден се сблъскваме с много предизвикателства от администрацията. В същото време трябва да носим усещането за важността, че културата трябва да реши проблем по друг начин. Трябва да носим и знанието, професионализма, който е свързан с култура, с изкуство, с кино, с музика. И всичко това трябва да бъде в рамките на една малка структура, каквато е нашата. Изградихме мрежи и на международното поле. От 2021 година сме горди членове на Европейската мрежа на културните институти, в Брюксел стационирана, както и към глобалната мрежа и публична дипломация в Катар. Тази друга видимост ни дава и една друга увереност, че сме на правилния път, че вършим правилно работата си, че не е лесно да я вършим, но имаме чуваемост. И затова сме днес тук, при нашите партньори от Топоцентрала, едно модерно място за съвременно изкуство, с които през изминалите месеци реализирахме важен проект, една специална изложба, озаглавена Високи гласове. Имаме нужда да бъдем чувани и сме чувани, защото имаме какво да споделим. Благодаря на екипа на Топоцентрала, че прие да бъде наш партньор в отбелязването на годишнината ни, и всички от вас, които имат желание и възможност, могат да посетят изложбата ни в галерия Куп. И накрая, но не на последно място, съм благодарна на всички, с които вървим в тази посока партньори, партньорска мрежа, която изграждаме през последните години активно, защото без тях нашите успехи, нашата чуваемост, нашите проекти не биха могли да бъдат чувани, виждани, съпреживявани. Благодаря ви на всички, че днес сте тук и приятна вечер! Честито благодаря ви наистина за всичко, което правите и за този красив и фин завършек, който поставяте на всеки един отчет на българските. Нашия плакет и грамота като на създателя на нашия институт. Благодаря ви. Много благодаря, бях предупреден, че ще бъде изправен пред микрофона и затова си взех пищон да не се изложа. Искам специално да поздравя министър Георг Георгиев и всички негови предшественици до Ивайло Калфин назад за това как успяха да развият този институт. И да поздравя Снежана Йовева и всички нейни предшественици до Цветослав Христов, професора, който е тук назад, които направиха това, което днес виждам. Аз днес виждам една изключителна селекция от съзвездието на българското изкуство, тук на това място. Тоест, развитието на този институт може само да ни прави щастливи. И искам да благодаря също и на някой човек, не съм изследвал кой е точно той, но той е бил мой предшественик, външен министър, който е започнал да прави картинната колекция на Министерството. Не знам дали това е бил Иван Башев или някой друг, не успях да изследвам този въпрос, но много така енергично се обръщам към института да потърси историята далеч преди нас. Той е правен още по комунистическо време, но въпреки че времето е било комунистическо, изложбата е феноменална. И специално искам да благодаря на Светлин Русев, който не е вече между нас, на Цветослав Христов и Станчо Даскалов, с които започнахме това усилие.
И не на последно място на Хуго Ботен, белгийския меценат. Бяхме един... Герган, ела тук. Ела, за да кажеш, че бяхме с тебе. Бяхме с Гергана в неговото имение в Белгия и видяхме една феноменална изложба от скулптури. И си казахме, ние имаме такъв фантастичен хор във външно министерство, той не може да пустее. Обърнахме се към Хуго Ботен, той човека бръкна в джоба и извади парите, те не бяха никак малко, те не бяха предвидени в държавния бюджет. Светлин Русев аранжира голямата концепция, а Цупи Светослав Христов подреди по един великолепен начин изложбата. Така че искам да благодаря на всички тях, които са допринесли за това, което всички днес имаме. И ако трябва, господин министър, да пледираме публично да ви увеличат бюджета на Културния институт, имате ли за ваш сподвижник веднага?